Здравейте, приятели! Аз съм Вико БГ и днес отново ще играя с Дани. Днес ще играем на Еглас. По отбори или ще играем или соло? Това да видим дали има място за... То навсякъде се играе. Там се чака, нали? Къде? То се чака навсякъде. Навсякъде се играе и се чака, ама там къде се чака е хубаво. Сървър е същия като миналия път, така че... IP ще има отново в описанието. Да. Ти влезна ли? Не, къде? Там има... Видях. Това ти ли си? Да. Ти от кой отбор Къде си? ще влезнеш обаче? В червен влизам аз. Добре, влезнах и аз. Окей. Много Видях. ще се насъберем. Повече вярвам, че знаем. Колко човека. Седно, аз съм някакъв известен ютубър и всички видяха, че съм вътре и направо повторяха. Само, че това не знам кое е. Колко човека трябва да се съберем? Има кой ще каже край на YouTube. За сега един. Вики, ти ли снимаш от така? Ето, да видите нашия приятел Момчи Лефекс. Ето тук някакво странно има. Ето го и нашия приятел Дани. Shadow Hicks, това не е Shadow Hicks. Къде е го? Не, видях някъде, беше скинал на Shadow Hicks и пише Shadow Hicks. Shadow Hicks не играе по такива сервери. Не, той играе обаче Много да. само снимаше на... Играта трябва да започне. Няма достатъчно хора да... Каква тая маймуница? Тук прозорци се чупат. И напишете в коментарите на латиница или на маймуница, пишете на кирилица, защото няма да се мъчим да ви четем коментарите. Да. Играта започва. Защото много хора пишат Ж различно, Ш различно. И не можем да ви четем хубавите букви. Пишат си на кирилица. Без секунди. 4, 3, 2, 1 и почваме. Червен отбор. Ето ли и нашият отбор? Ето го, да. Започваме. Така. Тук е Демон Генерата. Аз джем да фарма на Айрон Генерата. Гък. Той кога стана с такива неща? Аз съм при тебе. Аз имам ледър дрехи. Има ли някъде друга Айрон Генерата? Да не се караме сега. Аз съм тук на единия, има още един на втория и трети на
А къде е този бюлера? Вилича, Да. тя не спам. Те другия двор вече един да гледам, че си строи път към нас и идва. Ложе, това от техните ли? Намерих едно геогенератор. Трябва още малко. А къде е вилиджера? Не го намирам. Ето тук ни се забила виличера. При яйцето. Аз мога знам, ето. При яйцето. Ето. Аз не съм събрал много неща, да. Колко заброни има? Възбрани 3 голди. Колко струва един меч? Много. 5 ще дадем дървени. 5 айрони дървени. Да. За горд ще взема една златна ябълка. Те са 7. Няма колко сме. 8. Тоест, генератор няма ли кой да го гледне. Трябва ми храна, че съм голен. Вече те са 6 май. И трябва. Само яйцето не трябва да ми чупат. Добре, това ми е за храна, че огърнях доста. Еха. Аз тук съм малко да излезем. Какво една пържола толкова храна, толкова айрон? Вие луди ли сте? Ще съм на моркови. Този генератор доста е дръпва, бе. Що не съм го видял? Вау. Този генератор ми дава айрон. О, Че са сбъркани колко с айрон. къде Малко сте? да ми дава айрон. Аз щям да апгрейдна някои глупости. Някой е почнал да отгражда яйцето, ама не си го е довършил. О, аз да ходя ли да се бия? Отивам пък какво ще е да стане. А тук има един син и един червен. Аз даже се прибирам, защото няма оръжие. О, този е червен, бе. Аз сега го дебнех да го убия, той е от техните. Това ти ли си? Да. Да. Ела с мен, искаш ли? Чакай, искам първо да си накупа една блок. Защото имам точка за Iron Block. Гонят ме, гонят ме. Вече не. Техният голд генератор дропва доста, бе. Лицето ми... Ние ги атакувахме. Значи базата нямаме генератори на диаманти. What? Тоест как бие толкова демиджа? Направих пряко
Аз убих един. О, взимам си 2 диаманта. И отзад още 2 диаманта, имам 4 диаманта. Сега се прибирам. О, за малко да падна. Това ти ли? Идвам с теб. Не идвам. Ти малко да се гледа. Пушки. Не, нищо. Ще направя един диамантен меч. О, не, това е 12. За 4 диаманта, какво мога да се взема? Нищо. Да, 10, да. Това ще дам моите стари брони, искаш ли? Обаче само тия, защото няма да туша. Ще взема още 2 златни ябълки. Искаш ли да ти дам една златна ябълка? Как са да събрани тук? Аз имам за 2 златни ябълки. Аре, ладе и крадем от техните диаманти. Чакай, аз се качвам тук отгоре. Това листата ли падна? Видиш? Къде си? Чакай. Отгреждам тук един генератор. Аз тук малко голци взех. Аз за 12 гол. Трябва да се плана да им щупим яйцето. И къде си, Дани? Аз ще чакам на пътя. Тръгвам да става. Аз съм пред тебе на пътя. Аз тук ще бера голда. Убирай. Тук има някакъв син, а това е черно. Аз мисля да имам една ябълка за всеки случай. Убирай диамантини! Не яш още. Убирай диамантини! Ей! Син! Аз качвам отгоре. Убирам диамантите. Абе, това ще ми тръгва ли? Аре! Аз имам 17 диаманта. Къде им е яйцето? Там имат още един голд генератор. Ех, ти ги взе.
Нещастник. О, мага. Тя ми отдаде картовера. Аз ще намерих нов генератор. Въобще. Аз имам 300 диаманта. Ого. Сега трябва само ги накарам на модът. Аз си отивам към къща и си взема един Golden Apple в Enchanting. Аз искам да си събера за такова. Аз искам да си събера за Diamond меч. Освен, че имам за такова. О, боже, за малко да падна. Вярно, къде сме обаче? Нещо. Да. А къде е нашия голд генератор? Ние победихме. Е. Аз качам. Easy win. Да, ако искаш да дам малко едно едно. Ай. Само да днес. Няма да е много едно едно. Както всички да си играем. То са направили само 4 такива. Ако искаш да си играем още една игра и клипа приключва. Може. Ако искаш още, ще чакат следващия клип. Да. Даже мисля още сега да приключи, че докато се събереме. Добре. Добре, приятели. Чао, приятели. До скоро. Чао.